А сега ще видим деветия в класирането на зрителите от миналия петък. Той разполагаше с 500 лева бюджет за живот и подготовка в академията. Дами, дами и господа. Извинявам се. Дичо! Чичо ви! Чичо, Дичо! За първи път в Музикална академия ще чуем три съвсем нови авторски песни. Един от отбора на победителите ще спечели имунитет и няма да може да попада на елиминации. Аплодисменти за... Добре, толкова ексайтмент. Песента беше много хубава. Моето мнение беше, че не беше по-хубава от нашата. Нямаше тоя пауър между тях. Ние просто излитахме. Затова беше разликата между нас и тях. Така че тя само това трябва да обърнем манекичко. И как може да позволява това нещо сега? Това честно ли е? Сега никой не обича да губи явно, сега нормално. Който изтегли най-къста клечка, печели имунитет. Две. Абе, тая мать. Три. Ти че за късата! Факер, аз имунитирам! Аз същото ще изгрея ти мен кучия. Кучия къс! Малко така излезнах на Ешле Мерилт, се казва. Боги да не пее на края! Нека да направя шоу! Усещам се как винаги се опитвам да ти търся косури и не мога да намеря. Пием кафе! Един човек създаде настроение, кара себе си в това парче. Мен. Браво. Е хубаво така да си анализира, не е лошо. Дискосеницата ще изпея Bring Him Back на Молоко. Те са ми много любима банда. Гласувайте за Дичо, защото Дичо пее като машина. А, е това. Господа, Дичо. И чудесно си! Е, и то синя! Заради Рози реших да съм тази вечер с нейната синя коса. Приличаш на класическа приказна героиня Малвина от Буратино. Ако искаш, махай, ако искаш, стой, както ти е кеф. Въпреки, че повече никога няма да бъде с коса, остани. Люси! Значи, Рози, сигурно много ще ти се радва, защото в началото имах чувство, че дори слушаме нея. Някак си в началото даде така една... не Дичо бленда,
Трудно ми е да коментирам това изпълнение, защото не знам дали го коментирам като комеди изпълнение, много добре изпято, или като на сериозно се взел изпълнител с много добре изпълнено изпълнение. Значи, предполагам, че по-скоро комеди. Ами, тъй като и парчето не е много за мен да ги доспееш, защото съм мъж, нека да е комеди. Ми, нека да кажем, то може би не е за тебе, но ти имаш височините, имаш гласа тази песен да я пееш наистина много добре. Така че, ако не познаваме оригинала, няма да кажем, че не е песен, която да не ти подхожда. Не мога да ти намеря кусур. Нещо не си много хепи, обаче. Нещо не си... Не, аз съм хепи, защото неговото пеене от много време просто вече не може да го коментираме. Би било хубаво, защото би било хубаво да му дадем някаква критика, да се прибере в къщата и да... Да пробва да чуем Жора тогава. Ми сега направо ти казвам, че Дичо вече прекаляваш. Казвам ти, преталяваш. Не, махай. То вече твоето не се търпи. Аз не мога да те издържам. Не мога всеки път ти да си на ниво. Това вече не се издържа. Поправи се вече. Наближава финал. Сбъркай нещо. Моля ти се. Е, сега ще видим Пънки дали нещо ще намери. Това, което ме радва, е, че никога вече няма да те чуя да я пееш тая песен. Мина. Просто мен нямам думи. Нямам думи, но те разбирам. Така че... Справи се, но не искам да е така. Съжалявам. Здравко. Никога не съм очаквал, че можеш ти точно да пееш нещо на Молоко. И то... Казаха, че нямало друга песен, освен и тази. И сирландска перука и сирландски акцент. Дичо, ти наистина можеш всичко да изпееш. Ти можеш да ме накараш да заобичам и тая песен. Уважаеми зрители, ако харесвате Дичо, можете да го подкрепите, като изпратите SMS на номер 17. Вижте го как се приготвя специално за вас. Номерът е 17-456 или като наберете 0901-55-456 от стационарния си телефон. А поисвете още веднъж за Чичо и Дичо!